Гледайте музикалното шоу BG Версия, в което най-любимите български изпълнители и групи представят хитовете си в нова, различна BG Версия. Всеки път гледам сега моментите с теб, защото ти си окей. Искам още от теб, още от теб, искам много. Една секунда BG Версия само по БНТ HD в неделя от 22 часа. Създадено за вас от Monte Music и BG Radio.